С бранена билки, газене в русата, песни, танци и топъл чай, приготвен от лековити билки, две могилчани посрещнаха изгрева и отбелязаха този светъл празник, станал традиция за града. Вярва се, че на Еньов ден билките имат най-голяма лечебна сила, особено на изгрев слънце. Затова е най-добре да се берат рано сутрин. Набраните билки трябва да са 77,5 за всички болести и за болестта без име. Както традицията повелява, всички минаха под венеца за здраве. Накрая, на поляната, където жените браха билки, се изви хоро.